Народна библиотека Иван Вазов прие изложба, подготвена от футболния историк Румен Минков и Сдружение ПФК Ботев Пловдив. Пътя на най-стария български футболен клуб до момента е събрани в книга «100 години футболен клуб Ботев Пловдив». Творбата е от 256 страници, разказващи историята на жълто-черния клуб в кратки текстове и в повече от 200 снимки. Ботев е славен футболен клуб, защото е с много традиции, а отборът му в дълги периоди е играл значима роля в първенствата и турнирите на България. Някога преди 100 години в двора на първа мъжка гимназия, тогавашната, или както е позната повече от пловдивчани, гимназия Димитър Благоев, група ученици, запалени по примера на френския колеж Свети Августин, в който се е играла играта футбол, тогава е била популярна с името Ритни Топ, решават и учредяват този клуб. Освен с книгата, аудиторията има възможност да се върне назад в годините с помощта на изложба, включваща редица ретроспективни фотографии, печатни издания и важни документи от историята на жълто-черните. Архивите са изложени на показ в градската библиотека до 29 февруари. Лични моменти са ми онези находки, така им казвам аз, които съм успял да постигна след дълго търсени, но изненадващо намиране. Най-малко там, където ги търси. Защото много често се получаваше в дълъг период, и се радвам, че не съм се отказал да търсиш игла в копасено, но не е задължително тя да е там. Последните ми две големи находки са протокола от ноември 1925 година, с който Пловдивската община дава парцел за създаване на игрище. Тогава този парцел е бил Бонищи, сега там се намира стадион Тодор Диев. В Пловдивския държавен архив открих съдебна регистрация от 1934 година. С целият набор документи, което е много интересно да се види как е била процедурата тогава, кое е било ръководството, какво са минали и как са регистрирани. И на ней си личи един много съществен документ, в който съдът го признава, напечата, пише: Спортен клуб Ботев, основан 1912 година. Какво могат да научат младите фенове на Ботев Пловдив от вашата книга? Значи, първо казано общо за историята на клуба, но другото, което и искам да науча, че Ботев е бил винаги фактор в футбола, с класа, с собствен стил. От 44 треньори водили Ботев от 1924 година до 2011 година, настоящия момент, в официалните срещи има 44 треньори. 27 от тях са бивши футболисти, а от тези 27, 15 са продукт на собствената школа. Това говори за приемственост и моята мечта е Ботев именно да възстанови това, което беше преди. Бърза технична игра с изявен централен нападател и крила. Презентацията на Румен Минков е първото от поредицата събития от честванията на вековния юбилей на Канарщата.